моя гостенка е София Желева от юридическия екип на Антикорупционния фонд. Казах в началото на зрителите, че няма нужда да се ходи до Палермо и до Неапол, за да се види как действа мафията по отношение на толкова сладките пари от Буклука. Чуете на зрителите, предлагам един отказ сега от вашето разследване, което излезе и което ще го анализирате, обяснява колко много пари и как се разпределят корупционно. Сега ще ти кажа каква е схемата. Броячите броят камионите. Цецо определя точките. С тия момченцата, дето са. Точно така. Те нямат нищо общо. Нищо не може да им направя на тях. Цецо определя точките, той не фигурира никъде. Това са другите хора. Третите хора са фирмите, които насипват. Имат Цецо, осигурява багери, съответно и фадроми, които разбутват. За багериста, за брояча, отиват едни, да кажем, 10 лева, или са 10%, дори ги кажи, да отиват, нали, от общите пари. И едни 50 лева, а сега са дигнали мизата на 60, защото в враждебни в това са се дигнали цените, на 60 лева са дигнали на камион, 50 лева остават. От тия 50 лева си делят Цецо и Кючуков по 25 лева. Можеш да пресметнеш 200 камиона по 20 лева, за колко пари става въпрос. Значи едни 40-50 хиляди на месец Кючуков взима. Както искаш, така ме разбирай. Как да я разбираме? Любка, коя е Любка? Любка Любенова е един от служителите в инспектората на доста така ключова позиция. Тя е началник сектор контрол на районните инспекторати. Тя е лицето, което търси за контакт другата снимка, която видяхте в записа, на инженер Николай Неделков, който е действащия директор на столичния инспекторат. Тя го търси, за да му разясни, както чухме в записа, какво се случва в момента и какво се е случвало много години назад, както тя доста подробно описва. Това е започнало още от годините на прословутата Веска Георгиева, която публиката само си спомняше, че когато падне сняг в София, тя се появяваше по всички медии. Точно така. Не знам дали Борисов не я назначи, но не я смени, както и Фандъкова. Това са важни. И сега Неделков е новият шеф на инспектората, който след бившия главен секретар на МВР, който одобри биенето на протестиращите пред Министерския съвет, беше назначен за благодарност от Фандъкова за шеф на инспектората и сега сменен. Казвам всичко това, за да разберат кой е в тази история. Много ви благодаря за тази предистория. Това щяха да са и моите думи. Да, Веска Георгиева покойна вече, тя е покойник, така всъщност и прекратява нейния, така и приключва вземането на нейния пост в инспектората. Тя е назначена там именно от господин Борисов, когато той беше кмет на столицата. Взема този пост и го от 2008 година. Взема го до смъртта си през 2021, когато кмета Фандъкова всъщност назначава Ивайло Иванов, да, правилно казахте, бившия главен секретар на МВР. Уволнен именно след побоя на над протестиращите по време на антиправителствените протести през 2020. Любка Любенова твърди, че по времето на тези двама директори схемата с покровителството на нерегламентираното изхвърляне на отпадъци от строителни обекти се е така вихрило на пълни обороти, ако мога да се изразя по този начин. С смяната на управлението в общината, кметът Разиев назначава именно инженер Неделков като новия директор на поста. Той е дългогодишен служител на инспектората, управлявал различните звена. Добре му известна цялата схема. Да, именно, идвайки при нас и той е човек, който се свърза с нашия екип, дойде, разказа ни доста подробно схемата, на която и лично той е чувал в годините, когато е работил в инспектората и ни предостави записа, отказ от който чуха и вашите зрители, с въпросната Любка Любенова. Тя се свързва с него и му предлага да отстранят главните действащи лица до момента, за да овладеят всъщност... Е, оттам е култовата реплика, защо тези пари
Точно така. Една от най-силните реплики, ако мога така да се изразя, на госпожа Любенова е, с която тя се опитва така да го мотивира, за да приеме нейното предложение, кому е нужно той, именно инженер Кючуков, да взима това, което е дарено за директор. А кой е инженер Кючуков? Инженер Кючуков е също много дългогодишен служител на инспектората, заемащ изключително ключова позиция, именно директор на звеното, което отговаря за контрола от замърсяване от строителството. Именно той е лидера на тази организация, който е призван да защитава нашия град и община от такъв тип нерегламентирани... За секунда се появява вашето разследване, което мога да кажа, че зрителите могат да видят в двете му части в YouTube, тази карта на, да, на незакон... Всъщност, зрителите и софиянци виждат, дори да отидеш до Лукорско или където да е около София, ти виждаш, че София е минирана, че това е обратното грозно лице на, на строителството, не че строителството е много красиво в София. Така, значи те какво правят? Тази карта е налична и на нашия интернет сайт, публикувана е публично, може да се види. Тя картографира известните на инспектората места, на които се депонира този тип строителен отпадък. Това са незаконни места. Да. И това, и вие казвате известните, а още колко са неизвестни. Известните към момента на картографирането, което е до към лятото тази година. След това са открити нови находища, а откакто публикувахме материала, десетки обаждания, имейли и сигнали имаме от граждани, които ни информират за и такива, за които вече знаем, и за много нови. Накратко мога да разкажа за какво се касае. Въпросният инженер Кючуков и както и Веска Георгиева, и така и Ивайло Иванов, са споменатите поименно лица, които спомагат за това строителните отпадъци, които се произвеждат от всеки строителен обект на територията на София. Говорим за изкопите, земните маси, бетон, метал и така нататък. Всичките тези строителни отпадъци би следвало да се транспортират до единственото място в, на територията на Столична община, което може да приема такъв тип отпадък. Това е депото в квартала Враждебна. Няма друго място в столицата, което може да поеме такъв отпадък. То се намира в квартал Враждебна. За някой от обектите, на които се гради, строеш или се събаря такъв, това е изключително далечено място. Затова и голяма част от транспортните дружества... И освен това се плаща. За голяма част от транспортните дружества много по-удобно е този боклук да бъде изхвърлен някъде наблизо. Извън правилата, разбира се. Инженер Кючуков, по думите на Любка Любенова, е този, който е помагал за това да се случва къде да се изхвърлят отпадъците. И най-важното е нарушителите да не бъдат хванати на мястото и да не бъдат санкционирани. Това, което ми липсва в това разследване, защото вижте, като видите и на Бърт, и на Било, и на най-различни колеги, разследванията за паркингите, за това, което ставаше на капитан Андреево, винаги изкачат имената на мафиоти, ами, таки и така нататък. В София кой държи това? Няма как да дадем отговор на този въпрос. Има ли поне според вас, има ли според вас и такова присъствие? Ами... Или е невъзможно да няма... Невъзможно е България да има незаконен бизнес, корупция, милиони левове и да няма престъпни имена известни? От опита, който имаме в работата в Антикорупционния фонд, така бих казала, че наивно е да смятаме, че не можем да така да... Предполагаме, че можем да открием тези имена. Това обаче в една правова държава е работа на и отговорност на институциите да разследват. Това ще да ви попитам. Какво стана от 5 август, когато публикувахте? От 5 август това, което се случи, е, че същия ден кметът Терзиев сигнализира прокуратурата за изнесените данни и призова за, както и ние, както и обществеността, за разследване на темата. Съвсем отскоро имаме информация от петък в офиса на фондацията се получи писмо от СДВР, с което се иска ние да представим записите с... не записите дори, а в двете части на филма, който излъчихме. Но тези хора нямат ли YouTube? Те не гледат ли? Те си живеят някъде в другия свят. Това са едни така... ние с екипа приветства така... Защо СДВР, а не прокуратурата? Или тя е заета с прокуратурата е просто възложила проверка, прокурорска проверка на СДВР. Така, едни флашки ще се трупат в едни папки, но
нека видим какво ще се случи. За жалост, от опита, който имаме, отново казвам, нямаме големи очаквания с така разкриване на проблема в детайли. Тук говорим за нарушения и престъпления, дори бих казала, които са се случвали по думите на Любка, а и по документацията, с която разполагаме. Това не е просто един гол запис, това са инженер Неделков предостави на организацията ни голям брой документация, от която доста така в подробности можем наистина да заключим и да предположим, че има наистина достатъчно данни за това, че са съществували такива нарушения. Значи, те са, така завършваме, госпожо Желева, те са екологични и финансови престъпления. Така ли са гросо модо? Това е, и като нито едно от двете не може да бъде казано, че е по-слабото звено, защото говорим за загуби на общинския бюджет от стотици милиони за тези години, а екологичният риск е изключително висок, тъй като тези строителни отпадъци, земни маси са изхвърляни на всевъзможни терени, част от които са дерета на реки. Може да си представим всички какво би се случило при едни обилни валежи. Ето бурята Борис. Точно в София. Така. Затова един климатолог каза, че ако в България имаше така 100 пъти повече над нормата вали сега в Централна и Източна Европа, тези задръстени дерета... Ами, дори не сме да си представя, но да, риска е много голям. След излъчването на материала така получихме информация и за доста по... същия този проблем на други места, които обаче крият и сме да твърдя още по-високи рискове. Работим по темата и се надяваме съвсем наскоро скоро да може да изнесем тази информация. Какво, нови места пак на такъв тип отпадъци? Точно или? Така, да. Други които, места в България? Други места в София, отново на територията на столицата, но които крият не по-малки рискове от тези.